Сега ще ви говорим за нещо невероятно. Преди време Семир Османагич е открил пирамиди в Босна. Това става през 2005 година. И тези пирамиди се оказват много по-внушителни, много по-големи от египетските пирамиди. Аз лично не мога да си обясня защо до момента тази новина не е станала световна новина и не е станало световен феномен. Това откритие в Босна. България прави експедиция по тази тема преди броени дни. Тази експедиция се завърна у нас. Асен Асенов е нейният водач. Той е при мен сега в студиото. Здравейте! Здравейте, добър вечер! На снимката това изглежда толкова внушително, че чак не ми се вярва това да е дело на човешката ръка. Това по-скоро ми прилича на природно явление. Вие обаче твърдите, че това е нещо истинско, което в пъти надвишава така наречената Хеопсова пирамида и така наречените египетски пирамиди. Аз, мистер Османаджич, 6 лаборатории в света и още 12 института твърдят това нещо. За всичко е доказано и следвано по начина, по който науката признава нещо като доказателство и неоспорим факт. Това е пирамида 220 метра висока, 360 метра има основа само. Един ръб е 360 метра, 3 часа отнема да се качи човек догоре. Цялата е покрита с блокове, бетонни, абсолютно непостижимо за науката, твърдост. Науката приема, че от 10 до 60 мегапаскала е твърдостта на нашия бетон, на нашата цивилизация. Това е от 73 до 134, абсолютно непостижимо за човешкото знание. Те си го завъркали сами, тези човешки същества. Ето, виждаме, малко изкривено. Част от бетона, да. Да, те са 45 см дебели плочите, метър и половина са широки и 4 метра и половина са дълги. Това има едно число, което се вижда като 1,545. Виждаме Османаджи с нашата експедиция, която направихме там. Всъщност това е връзка с богомилите, които са се разселили там след 10 век. И винаги съм си задавал въпроса, защо да не са отишли в Монако, Холандия, на остров Тамбукту, ми са отишли точно там. И се оказва, че това е една огромна пирамида, която човешкото око не може съзнание да си представи. Това са камъни вътре в тунелите на пирамидата, с които са преграждани самите галерии. Разликата между камъните, веществото между камъните и галериите е 6000 години. Пирамидата, доказана в 6 лаборатории в света, Франция и Италия, е на 34 000 години. 34 000 години. Точно така. Това назад във времето. Може да ми го обясните с какво съвпада, защото ние хората си представяме Христа преди Христа, 4-5 хилядолетия преди Христа, можем да си го представим, чели сме го в книгите, в учебниците. 34 000 назад какво означава? Дори аз не мога да си го представя, но... Има ли нещо запазено друго, освен тези пирамиди от 34 000 години има назад? Има много артефакти намерени вътре, има изследване на електромагнитното поле с уреди, звуковото поле. Оказва се, че няма нито една кост вътре в тунелите на нито едно животно, по простата причина, че бягат от това излъчване, което е вътре. Но човек влезе ли, убиват бацилите в организма, изключително здравословно, няма проникване на никаква радиация. И вътре има една абсолютно хармонична вълна, която е около 28 херца, която подобрява човешки организъм. Това е изследвано съответно с съответните уреди, тъй като Османаджич много добре знае, че всяка един институт, който е изградил така, името си, в основа на досегашната наука, ще се възпротиви, защото трябва да си скъсат дипломите хората. А тези хора тук... Това са къщи. Това са къщички, това е, да. Село Високо. Това е до Сараево. Босненско. До Сараево, в село Високо, в Сараево още стои. Така, това ли, как ще обясните, че това не е станало сега световен феномен? Защо целият свят не се тълпи тук? Защо това не е по-стара цивилизация от египетската? Защо тази цивилизация не е издигната в култ? Защо туристите не пътуват нататък и не се късат билетчета за тези пирамиди? Напротив, има много туристи от Франция, Германия, от целия свят. А ние бяхме първата експедиция, която го направи това нещо до там, тъй като аз изследвам доста отдавна богомилите и тези движения, които са правили по Европа, и съм се чудил защо там са отишли. Оказва се, че това създава изключително силно електромагнитно поле, което подобрява цялата реколта в региона. А пък всеки един физик ще ви каже, че всяка една пирамида излучва специфична енергия. Какво има вътре в тази пирамида? Че има липса на живот в нейната вътрешност. И какво всъщност? Има ли някакви кристали, примерно, точно както така, е... Може ли да ви подаря един кристал там, един камък, където заповядайте? Аз си го носим на сърцето, заповядайте. Благодаря. Доказано, че това създава изключително хармонична вълна. Това е камък, от който е бъркан бетона за... Не, това е камък отвътре, ето, там от стените, които стени са на 24 000 години, а камъните са на 6. Това е
означава, че някой е запушил тези галерии. Някой ги е запушил. Въпросът е защо? Може само да гадаем. Строени от човешка ръка. Това е излято. Не е ползвана някаква естествена пирамида от природа. Не, това са тунели, които са, виждате как са, ето има и символи, виждате как самите пирамиди са напластени отвътре, входа е затворен. Защо е затворен, може само да гадаеме. Има специални керамични съдове, доказано, че са изкуствени по протежение на тунелите, блокове, които създават изследване с различни уреди, електромагнитно поле и специален звук, инфразвук и ултразвук. Тези тунели водят ли на някъде? Да, водят към пирамидата. Дължина 2,5 км. В момента са разкопани 950 метра. Ето, това е артефакт. Ако се премести, веднага се наводнява тунела. Направили са грешка при първото откриване, преместили са, на другия ден е била наводнена галерията. И оттам насетне, където и да срещнат в тунелите, такова нещо не го пипат. Оказва се, че отдолу има потоци вода с георадар са изследвани, а в това нещо има кристал вътре, също е изследван със уред. И се учудва, защото създава една вибрация в тунелите, едно електромагнитно поле, което, както казах, подобрява биоорганизма на нас, на хората, но държи животните настрани. Много странно. В България, имам карта, не съм ви я показал, има на сушата 66 пирамиди и 16 в Черно море. В България? Да. Строени от същата цивилизация? Не мога да кажа дали от същата цивилизация. Преди 34 000 години. Не се знае дали от същата цивилизация, но така на мен ми казват Хермес, Асен Асенов Хермес, така съм известен във Фейсбук, понеже няма време, там ще сложа много информация. Асен Асенов Хермес. Във вашия Фейсбук профил. Да, Асен Асенов Хермес. Хермес. Не тире. Асен Асенов Хермес на български. Да. Там ще качите информация за пирамиди. Да. Това виждаме така наречените богомилски паметници, стечки, които са в Босна, пръснати са 150 000 на брой. Единствената държава в целия свят, където има богомилска религия, е Босна. Богомилите са се движили, само да кажа, защо се случват тези неща. Значи, учителя Бениса Дуно казва, че един огнен вихър от Хималаите влиза, минава под Черно море, излиза до Бургас, влиза в Странджа, където са нестинарите, оттам отива на Сините камъни, минава по гръбнака на планината, Стара планина, излиза в България, излиза на 60 км от Берлин. Където върви този огнен поток, така, там има нестинари. Има избици на енергия, които кореспондират от земята с ядрото. А защо, тук ми казват моите колеги, защо са скептични археолозите за тези? Нали? Имало скептицизъм. Ама разбира се, как няма да има. Какви са аргументите? Вие учите 5 години или 10 и 15 и направите няколко доктората и напишете 10 книги, след това ще се наложи да ги скъсате. Не е ли по-добре да неглижират това нещо, отколкото да се скъсат труда? Напротив, аз мисля, че би трябвало това нещо да се изследва, да добавим нови штрихи към историята на човечеството. Но то променя историята. Тази много тъмна част от нашата история, за която почти нищо не знае. Една малка Босна сега ще промени историята. Това са очевидни факти. Това е най-правилно ориентираната пирамида в света, в посоките. Най-правилно. Най-голямата, най-старата пирамида. С най-твърдия бетон, блокове бетон. Изляти под прав ъгъл, 4 пласта, един върху друг. Нещо е скрито отдолу. Това нещо не може да се пробие и затова търсят тунела. Има тунели, не? Тунелите върват нататък. Отстрани. Но цялата, представете, това са десетки квадратни километри. А това, което е скрито в центъра на тази не пирамида. Не знаем какво е скрито. Имаме факти. Погребение, може би. Може би фараон. Значи, малко на правила... етапно, нали, да, македонците смятат, че са египтяни, наследници на египтяни. Нищо чудно, босниците да са наследници на друга древна цивилизация. Там някой цар да е бил погребан. Имаше едно време едно филмче Куклени фантазии. Македонците могат да си фантазират каквото искат. Това си е техно право. Фактите са различни. Виждаме богомилски следи. Виждаме нещо, където те са отишли и са хармонизирали цялата природа. Ако искате за пирамидите, още мога да ви кажа някои неща. Кажете, всъщност в края на нашия разговор е хубаво да чуем за пирамидите по принцип, защото това е доста сензационно. Значи, произвеждаме новина. За първи път мистър Османаджич реши да приеме експедиция от България. Това го прави за първи път, защото той много добре, предполагам, знае, че те са наследници на българските богомили и те не напразно са отишли там, в тези пирамиди. Около тях са живели, тъй като са използвали силата на тази конструкция. В Торонто продават правилно четириъгълна пирамида. На височина една трета от основата, бръснарско нощче да се сложи, то се изостря. Това е факт. Всеки учен, който се занимава с пирамидалната енергия... Знае, че има енергия в самата пирамида. Ще ви го потвърди това геометричен... нещо. Точно така. Аз винаги казвам по-добре информиран и знаеш, отколкото не е информиран и предполагащ и страдаш. Това е една огромна новина, може би,
която ние трябва по някакъв начин да покажем. Защото... Ами, на добър час ще помагаме с каквото можем. Наистина сензационно откритие. Тези пирамиди изглеждат по един невероятен начин. Още повече, ако са строени от човешката ръка или от някаква друга цивилизована ръка, това ще обърне хода на историята. Това казва моя гост. Подлежи втора експедиция, март месец или април. Асен Асенов, Хермес във Фейсбук, ще ги ориентираме хората. Заповядайте. Който иска да пътува. И вие, ако искате, да отразим. Може би лично аз не, но сигурно ще има камера и ние ще го покажем това под формата на филм за българските зрители, защото TV7 също е телевизия, която уважава откритието на... въобще откритието като такова. Сега, продължаваме напред. След малко Диляна Гайтанджиева, тя пък се завърна от една от най-горещите точки в света. Не ви казвам новина. Разбира се, защото знаете, че Диляна Гайтанджиева пътува точно по тези точки. Преди това новината от седмицата, най-приятната, най-хубавата новина. Волейболът си намери свой нов дом и знаете, че TV7 приюти при себе си Европейското първенство по волейбол, а само преди дни подписахме договор за Световната лига, която вие ще гледате тази пролет. Повече подробности от вице-президента на федерацията Любо Ганев след малко.